Здрасти, здрасти. Ден едно, днеска съм нощна. Оправих си багажите и утре заминавам за София. Много ма кеф как те първо се оправям в момента с GPS-а, нека да не мога да се оправя, но ми препоръчват няколко човека вече да си хвана тролей. Не, няма да си хвана тролей, едва се оправям пешачка, то стана тролей. Съм бъгнат съм. По GPS имам още 24 минути до местоположението ми, тъй че мога да ви се оплача как след нощна смяна в 5 часа станах, изкъпах се и тръгнах за автобуса. Нещо, което и по-рано го споменах. И ме е много тегало, защото в автобуса не успях да спа. Дремнах около 15-20 минути. Изгледах игри на волята Ергена. И да. Изгледах и къща на инфлуенсър, тъй че всичко е точно. Just minute, please. Много съм гладен. От вчера вечерта до днеска съм изял 5 фурнети, палеца ми е по-голям от фурнетата, само да го уточня това. И съм изпил 2 глътки вода. Не съм жаден, гладен съм. И не знам какво ще ям. Там, където отивам, ми предлагат храна и десерт, който те първо искат да го готвят. Което ме подвежда на мисълта, че ще стане за вечерта. Аз съм гладен сега. И такъв не съм сигурен точно къде отивам и им пращат една снимка локацията. И то един гараж. Чакай малко, не сме се разбирали да влизам в гаражи. И че викам, де да се оплакаш, не било маза, викам това, че съм извън габарите, не означава, че трябва да вкараш долу в паркинга. 45 минути по-късно. 2 км и половина по-късно. Аз съм на зададеното място. Ама аз като казах, че паркинг, гараж, маза. Не е маза. Идваш, звъниш ми и аз ще отворя. Хубаво отваряй. Да ми съм тестим, аз съм шел. Стой. Прическата кърне. 2 км и половина по-късно. Дали съм запотнал? Не, направо съм се вмирисал. Хайс, след като отидах най-нахално и се наспах и наядох и изкъпах и оправих, време е с тях да се поразходим. Вече Мол София, Варна, начака. Подминахме Мол София, не влязахме вътре, понеже искаме да се възползваме от времето, докато е още приятно да можем да се разходим и Дани да може да покара тротинетката в парка на Свобода. В момента ми огаждат, само да уведомя. Правят ми се в тецо, аз съм доволен. Се качвам на метро. Дай ни пази главата. Така. И чакай. Тук е метрото. Нищо има пица. Аз първо пицата видях, после метрото. В крайна сметка сме вътре в метрото. Аз съм потресен и ме е хванало шубето. Какво се случи? Объркахме метрото. И се оказа, че изобщо не сме до НДК и не сме стигнали изобщо никъде. Не сме по средата на нищото. Той е гладен. И аз съм гладен. И тя е гладна. Да, в момента ни опътват. Ние сме неандерталци, не може да се оправим с телефона, технологиите или каквото и да е. Кой кашля? Ти? Какво се случи в крайна сметка? Освен, че обърках 100 000 пъти метрото, обиколихме целият квартал тук 3000 пъти. Най-накрая се прибрахме, оправихме, готови за вечеря и ще гледаме Господин Потър. Който сте видели. Опа, май не е само пицата. Така, наближава време, в което трябва да тръгваме към летището. Оправени сме. Аз минах хотинката, банята, изкъпвам се на аутфит, после напред, защо се нося цял сак с аутфит. Защото през няколко часа се сменят, така че да. И в процеса на изчакване имаме човек, който пише книга, която би трябвало да е завършена до декември. Над главата има едно малко патенце, което играе игрички.
И очаквайте книжката, защото е много добра. От това, което ме прочетем до момента, аз съм възхитен, то на 100% год с нещата, които са написани. Така че очаквайте и когато всичко стане ясно, ще ви публикувам, за да видите откъде, какво и що. Така че до скоро и отиваме да посрещаме най-важният ми гост в живота. Времето е уникално, навънка вали. Решиха, че ще бягат. Не е като да няма още чадъри в тях. Не е като да съм искал чадър. Буквално са дърпам и казах, че не са чадър, а пътищата са локви. Тая река вчера ма караха 100 000 пъти да я пресичам и ми обясняха как като я подмина, стигам до тях. Ами не стигах до тях. Стигах до 100 000 улици и минах като бавно развършен зигзаг. Ами, доживяхме да дойда лично аз на жълти павета в София в най-дъждовното време. Този късмет го имам май само аз. Да разгледам малко Софията. Аз може би съм от малкото хора, които посещават София и всяко нещо, което видя тук в момента ми е интересно. Дали бих останал в София? Да, бих. Приятно и готино е, хората са супер възпитани от това, което съм видял за има-няма 2 дена, така че да. Така, ще мъкнем катмагарите. Ето го госта. Мамито пристигна и отиваме към колата, където изправям нелегално. Поканях я вече на клипчето. Аз не съществувам. Не била съществувала, не искала да я гледат на клипчето, вари и пуши иначе. Има остана да мъкна всичко. Че да видиш. Скромна бе. После аз съм виновен. След като дойдохме да скупвам билети от горното кише ма прачка на долния етаж, от долния ма препрачка пак горе, имаше спално, едно легло в мъжкото, едно в женското, съответно отделни купета, вагони, стаи, както ще ти наречете, въобще има интереса, надявам се повече да ни пътувам с влакове. Питах майка ми какво решава, дали сме по-отделно, не знам. Съответно реших, че ще сме заедно и ще пътуваме седнали 9 часа до Насе с влака, което нещо не ми допада. Опа. Да, ако не са разбрали, разбрахте. И така, влязахме в било да вземем по нещо за хапване. Съответно, се взех една заплатка там и една вафла нещо да имам и една вода голяма. При което майка ми реши, че ще напълни цяла торба с храна. Вика, какво ще правим 9 часа? Викам жена на какъв туризъм си хранителен или? И ми вика, защото викам, чакай, взема един чипс или някакви гръцки тя. Чипсови не трябва да ядеш, нали свалям килограми. Викам, да, чипсови не трябва да ядем, ама той че си купила половината била я забил. Значи, първо слизаме долу, изток-запад, поправихме се. Второ, вървим. Значи, под мене всичкото е един голям подлез, който трябва да завиеш, за да се качиш за влака. Идваме на влака и ни се казва, значи, вие сте в първа класа, много е хубаво, на купета е, гледате жълтата лента отгоре и е вашето. Стой, жълта лента. Това е жълта лента. Това е влака. Аз се чувствам се едно, съм във филм на ужасите и очаквам просто като вляза вътре да изкочи клоуна с брадата, с секирата, да наподгони, да наизби и до вкъщи да стигнат само главите ни на колби. Окей? 21 век сме. Стига сте унищожавали чуждото имущество и стига сте драскали на поразия. Стигнете са малко. Като искаш да драскаш, при нас е всичкото на лист, а не тука. Да заснем лукса. Червените задалки с златните вилици. Който седял време за сън. Трябваше да се измия зъбите някъде, преди че възползвах се от туалетната. Може би се надявам повече да не след така туалетна, понеже пуснах цигалото, водата да се стича, където бях по малка нужда и се получи това.
Да. Перипетията с влака ни приключва. Почти сме на станцията. Тук са възмутени, че правя влогче. Аз съм Роша. Спах по-рано и е време да пътуваме към дома. Довлачихме се до ферибота. Пристигнахме и е време вече да слизаме и да отидем към вкъщи. Буквално към вкъщи вече. Официално вече съм си вкъщи. Под климатика. Направена духа на 28, измръзнах. Преваляма 100 000 пъти дъжда. Прибрах се, пуснах спиралнята и тук ще изправям. Трябва да отида да си взема кученцето и да стартирам деня. Но мисля, че първо трябва да се почина, тъй че лека нощ.